Здравейте, хора! Днес искам да ви покажа една от нашите коли BMW 316. Ето 316. Номер ни Пловдивски. Всичко е хип-хоп. Ето, както виждате, черни стъкла. Ето и отвътре. Не се вижда много, но пак дива. Знаете, че е толкова мръсна колата ни е. Но просто сега валеше дъжд и трябва и се е намокрила и паднало нещо. И сега е много зле. Чакайте да видя дали е отключено, да ви покажа по-добре отвътре. Заключена е. Ето, всичко е хип-хоп на тази кола. Хора, да знаете, че ще ви покажа и още коли. Един Fiat, един Citroen и много още други коли, които са хип-хоп. Добре, хайде. Абонирайте за мен и чао.